среща Шампионска лига. Рядът Милан с Барселона. Той с стария котарак така не е играл. Виждаш ли колко се обичат двамата? Ти ли си? Оплаши ли се? Луд ли си? Защо ме причакваш така? Не питай, вече не знам какви ги върши. Кой е този? Ершат, нали ти споменах за него, Петю? Споменах си Петю. Да. Остави ме. Този път брат ми ще убие двама ни. Добре, успокой се. Не съм дошъл да ядосвам брат ти. Искам само да ми помогне. Как да ти помогне? Имаме проблем. Трябва да говорим с него. Сигурно няма да иска да ме види. Питай го. Какъв е проблемът? Какво си направил? Дълга история. Наклеветиха ни. Важно е. Хайде. Къде е, брат ти? Вкъщи ли? Да. Попитай го дали можем да поговорим. Хайде. Направи ми тази услуга за миналите дни. Добре, ще опитам. Сега ще го уреди. Няма ли от клуба други, да потърсим помощ? Нали този негодник за малко щеше да те убие? Нищо няма да стане. Юркан ме харесва. Аз отивам. Не го и хапи даже. Говорим вътре. Защо стоиш на вратата? Не става дума за мен. Един приятел има проблем. Иска помощ. Какъв проблем? Кой приятел? Емин. Здравей. Ти, а? Здравей. Моля те, успокой се. Как смееш да идваш тук? Батко, загазила и слушай го заради мен. Не ме ядосвай. Този негодник... Мързи го да мръдне оня дюмбелен. Да влезем вътре да поговорим. Добре тогава. Влизай. Така. И двамата ги се търколиха. Мързали. Благодаря, миличка. Егиш. Моля. Аня. Мързи ги и двамата. Скоро, но ти имаш някакъв проблем. Как разбрахте? Виж. Че ти. Май си загазила, нали? Да. Избяга, докато си говоря. Обърка калтата. Погледнахме паспорта ти, визата ти е изтекла. Не ви засяга. Това е моят проблем, ясно? Разбрали погрешно. Искаме да ти помогнем. Кои бяха Там онези, тъмно които ли се бяха? вижда? Търсиха, нали? Защо? Не мога да ви кажа. Но съм в трудно положение. Трябва да се върна в страната си, в Русия. Но не можах да си взема чантата и парите. Остана ми само това. Не знам какво да правя. Вие не можете да ми помогнете. Татко е полицай. Полицай? Не се плаши. Спокойно. Той ще се спаси от онези и ще се върнеш в страната. Ако говорим с него, ще ти помогне наистина. И как ще стане? Как ще говоря с него? Да я доведем от дома.